7 до 10. Най-новата лятна българска музика и златните български песни за лятото. БГ Радио. Официалното радио на българското лято. Време е за свежо лято без ниско кръвно с Вивотон. Вивотон – хомеопатичен лекарствен продукт за възрастни деца на 12 години. Преди употреба прочетете опътването. Искам винаги такъв да е този свят. Мечти във вас превърнати в мир, лица прегърнати в слънчев свят. Единствен шанс да споделиш остатъка от седмицата на този бряг. Вятър, пясък и море, няма как да е по-добре.